И така, магарета, всичко живо тук вкъщи спи. Така че ще говоря по-тихичко. И само да ви кажа нещо под секрет. Лекичко. Гледах моят човек, германеца. На 1 евро я разцепи тази игра. Купува бонус на 1 евро. Така. Както и ние ще направим. И почва да търси врътки. И под 15 врътки не ги играй. На дубала. Най-често играй 16 и 17 врътки. Ай, дано да ни е днеска на късмет. Ай. Добре. Имам една врътка. Ще напуснеш ли още една? Не знам дали ще видим бонуси въобще. Оп, имаме още една. Още една ще можем, не? Целият баланс мисля да го дам само на ризико. 13 станах. Айде, иде. Дай зеленкото по-така. Лошо. Пак ще купим. Ама при него филма е, че му даваш по 5 скатъри, ги върти 1-2 пъти и айди. А, ето ги 5-те. Добре. До 17 въртки, 2 пъти ще ги върта. Сега вече по червенкото е не е толкова голямо. Добре. Айде още една. И стига толкова. Ще ме пуснеш, нали? Нали, миличка? Благодаря ти. Айде, почваме да играем. Имам и бонус, бе, нали? Записвам ги. Има и бонус. 1 евро е 1 евро. Сиромашката. Сега искаме да отворим всички лъвчета. По едно лъвче не ми харесва така. А поне мултиплеера ще дигнеш малко. Нищо не можеш да направиш. Вали на второ мой шама. Алло, дай по 3 по 4 де. А така. Задействай се. Дай малко газ. Пак едно дати. И един мултиплеер тигаме. Но сорок на второ, на трета. Добре, 3. Крави ти хвана. Рогатия добитък крави. Едър рогат добитък е това. Лъвчета по повечко да е. Ари са 5-6 ги дай. А така, ще ме слушаш. Чакай и хвана. Давай. Дай сега 3 наведнъж. Айде, дай. 2. Айде на следващото. 3-4 дай. Айде, дай. Само 2 дай. Няма нещо. Те са крайци стават лъвчета. Сега ще хвани лъвчета малко. Ще дигни мултиплеера. Давна втора, аз съм на първа. Давай сега крави. Не 2, повечко. Повечко се иска в задачата. Още, че мултиплеера на оковте стои. Добре, 4. Давай. Супер си. Не казвам на никой. Десятка на втора. И крава дади. Дай сега 5-6. Супер си, бе. 2-4-6 ги дади. И лъвчетата хвана. Ой, носорога. Оха, густо. Ей, не са до края обаче. Няма нищо.
Като няма риба и рака е бил риба. Давай сега носорог, крави и лъвчета. Браво! Браво, пак не са до края, но няма нищо. Ими вратки, 6 вратки ими още. Крава, носорог отпред, лъвче. Браво е. Вчера го гледах този мой човек. Викам, аз ще пробвам така да игра. Оп. Ей, няма лъвче там. На трета. Няма нищо. Дай до край нещо. Нящо си до край дай. Поп на втора. Ей, тези лъвчета. Не мога ги събере. 4 вратки за 6 лъвчета. Добре, тук хвана малко. Девятка. Вале, нищо нямаш. Дай сега повечко. Повечко. Добре, вече е слънчето и то е лъвче. Лъвчета до края по 14x бива. Айде да е лъвчета до края. Дамите ще хвани, поне ех са ще дигне. Аз отпред. Лъвче отпред. Добре, аз са таква на. Айде някаква картинка отпред. Картинка отпред, девятка отпред. Добре, бе. Девятка отпред. Добре. Пет въртки е ми. Стига да е. Много гърно ги разхвърли. Няма мегауейс. Девятка на втора. Нямаш. Айди три въртки на надежда ями. Давай сега. Айде да стига глупости да е. Девятки. Десятка на трета. Добре, лъвчета фана, попови фана. Добре. Десятка на трета. Айде да е. Ще стигите десятки гадни. По 22 сме. Ей, не са до край. Още една е мисля това. Вале на втора много е важно. Последната празна. Добре, доволно. Пак продължаваме така. Само, че той също така и мултиплеери прави. Сега ще пробваме на мултиплеерите. На 7-8 мултиплеер спираш. Нали записваме? Сега почваме на мултиплеерите. На 7 ще спирам. Целко такова на въртките ще мога да реши. Това не че не е гаранция, че на мултиплеер няма да мога да реши, ама. Ще как някакво малко да реза. До 4 му пусна, няма нищо. Пак ще купа. Дай ги 5 дни. 5 е направо 5 мултиплеер да почнеш и кой откъде е. Вика май пак му адреса. Три вече. Давай до 7 искам.
Четири, още три пъти. Още два пъти. Още един път. А ти ще ме послуша още един път. Стана очи. Айде се стига 8. Станах алчен. Исках още 2-3 пъти да натисна, ама няма нищо. Сега не ми дали ще има печалби въобще. А сон на трета ми трябва. Нямаш. Оп, чах, че малко, че ловчетата засили. Ловчета ми дай. Ако беше дал ловчета, тук и ставаше Анди Буш шарка. Тихо малко, тихо. Четири вратки за четири ловчета. Може и да стане нещо. Ай, печалба дайди. Че аз даже не ги гледам, аз само гледам да ги дава. Аре де сега не се спира де. Не. Виж кога е нагло. И сега на последната вратка ще ме даде едно. Виж ти ли се обзаложим? Едно и нула. А, две ги дали. Браво бе. Чакай да не повярвам. Мултиплеер имаме. Празни вратки ли ще ме деси? Е, малко овчета, девятки и валета. И последна вратка. То даже не се изби този бонус. Този бонус даже не се изби. Няма нищо. Продължаваме. Нашата система 4-4-2. Два пъти върта за... Не. Пет пъти върта за множител и три пъти за въртки. Един. Два. Колко за 5 пъти за множител и 3 пъти за вратки. Защото като такова и събира, като хваща множител и събира там това за вратките. Червеното го прави по-малко. Още един път, нали? И колко за 3 пъти за вратки. Дръж, добре. Дай са три и три вратки и купуваме бонус. Едната е дади. Дръж, втората е дади. Аре, дай сега и третата. Ей, виж как ме издокараме. Виж как ме издокараме.
Египет. Сега първо 3 пъти за врътки, после 5 пъти за множител. Ще смена позициите. Записваме. Едната е дати. И втората е дати. Да и трета и да почвам за множество. Дръж, добре. Нема излокарвай, нема излокарвай се. Мали, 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 мали. С вазелин. Той още една трябва да натисна. Айде, последно. Дръж. Дръж, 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 дръж. Дръж, право. Ударихме кьоровото. Айде, почваме. 13 по 5. Ловче, тискам се. По повече, колко може. Бете и по 2 са добре. На срок отпред нямаше. Дама на трета можеше. Аре, да виж как ги подмина, бе. Вале на трета, ловче отпред. А, така, да е повечко. Да е пак пет. Кравата. Няма крава. Няма крава, не съм кравар. Дай се 5-6 на последната. Три, добре. Ох, мамо, имаме до край. Кравите се ще станат ловчета. А не, не са до край, бе, чакай, бе. Кьормо съм табелата, бе, брат. Това викам сега се изби. Кошкайте. Къде са краите, бе? Няма крави. Оп, пет лъвчета. Поп на втора. Девятка отпред. Нямаш. Само две. Три вратки за пет лъвчета. Айде да. Мултиплеер не ли гадаш? Браво, дадих. Ей, пак няма до край, бе. Сега носорозите ще станат ловчета, ама няма до край. Десятка на трета, дама на втора. Ловчета хвана, десятките хвана. Дама на втора, асо на трета. Давай, давай, давай. Ей, как подминате едно с рози, къде са те мегавейси, бе? Много слаби мегавейси ми, да, 1512. Ей, сега, голям мегавейс празен. А, попови ми до края, ма. Крайно недостатъчно. Две вратки за 9 лъвчета.
Девятките се повече хваним. Нещо отпред картинка. Картинка отпред. Картинка отпред да хваниш вовчета. Вижте. И последна вратка. Колко са точно 6 браво? Айде, слона, мой приятел, вовче вече. По 19 ексми. Вали отпред, важно е. Давай картинки се. Как хубав мегалейс и няма нищо. Десятките хвана. Вале отпред. Дамите ще хвани. До края, браво. Айде да една картинка отпред. Нямаш ли ме? Картинка отпред. Девятка на... Две въртки още. Виж какъв смешен мегалейс дати. Ай, стига, бе. Гледай. Картинка отпред, бе. Картинка отпред, бе. Стига, бе. Бондрук сцепен. Няма нищо. Пак почваме. Сега ще търсим 10. Сега ще търсим 10x. Аз бе 10x. 10 мултиплеери и това. И две вратки допълнително. Първо почнем мултиплеерите, да може да смоват вратките. Издокаран. Няма нищо. Добре, сега ще търсим 3 въртки и след това мултиплеерите. Да може да смали мултиплеера, ако пусне 3 въртки. Упс. Няма нищо. Един път не дава нещо каскада тук да вкара 5 диамант нещо. Директно дава 4 или 5 край без каскади, без нищо. Пускаме още един път и почваме на вратките. Вися как смалява вратките яко там. Добре, познава. Викам познава, но как се засили. Айде, 10 мултипляр се търсим. Смалява още. Уп. Вазелин.
Само е да някой просто ти е да преш, защото... Уф. Как го засили? Айде още две натискания. Ма аз чипка не мърица, но взима ти. Ще му държи се и ще му привърти. Е, направихме и 10 мултиплиера. С първа вратка. Дама отпред. А ловчите къде са? Десятка на трета. Ловче отпред. Нямаше. Вале на трета. А, десятките. Ей, густо. Густо. Това ми хареса. Но сурок отпред. Нямаш. Ели, да е повече в общата. А така, три ги дай. Дай се 5 часа. Те мистериозни символи направо скриха. Въобще не ги показва деш. Дай още. Име хубав мултипляр, давай се. Ари дай. Три вратки за три ловчета. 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 Една вратка за едно ловче. Ще го даде. Браво. Даже три ги даде. Браво. Ма няма крави. Сега е малко. Аре, ма, къде са ти кравите, ма? Са отпред, дама отпред. Нищо не даде. Вале отпред. Ето и вале да даде места. Гледай какво са няма вовче на втора. Вовче на втора и ставаше андибуш шарка. Така, продължаваме. Бавно, но славно към победата. Къде? Сега, ако му пусне, ще търся две врътки. Да може да направи червеното по-малко. Първата е даде. Айде, сгоряхме. Няма нищо. Сега ще върта вратка, множество, вратка, множество. Ще ги редувам.
После множество вратка, множество вратка. Значи сега ще правим множество вратка. Показах множество вратка. Множество време. Сега вратка. И после пак множество. И пак вратка. И така. До края на света. Вратка, моля. Множител, моля. Нали записваме? Вратка, моля. Айде, да е тази вратка, да е. Сега вратка множество. Само че ще дигна на нивото на 2. Обаче вече вратна без диска. Тя бе печалба, да ти. Сега вратка множество, вратка множество. Вратка. И отрязано. Мудра ще дигна на 4. Да, и 5 на. Е, стига е. Вратка множество, вратка множество, вратка множество и сте толкова. Три пъти на такова. И постави един път. Е, стига, не. Точно това си мислихам, сега ще му отбереш. Един път ми дадох каскада към ми купа. Можете ли? Е, не, майна. Почна да ме реши.
Jachta da Mareši. Četim. Ovo je kazak. Možda. Ne, ne. Ajme. Pa. Ja onda depoziram poveće. Dove grammi che hanno destra e volete fare? Dammi un parco. Daj mu srednje pod sama. Nema para. I onda ga maham te 15 i umreli centra. A eto kada kupim bonusi. O, to pa ne mogaš još kupovati kada čovjek. A za breh. Nemam više, pustim 100 automat na 10 euro. Da nogo fali. Iha, 6x. Idealni smo. Sad jedin bonus, šta ne, ali buši šarka. I to ću. Ti onda ljagam da spa. U mene bi skaču jedno video. Skači. Da skači. I ti onda spa. Видеото чичуйцо ви скачва се. Магарита. Ще видим ли бонус, Мари? Не празни валдове, но и бонуси. Mare, kak ne se prispanje isti. A što pik červeno vino da ode vi? Červeno vino sa franski suđuk, bulgarska svanina i italijanski špekov salam. Internacionalno napravo. A, i ispanski maslin. Internacionalno. A, i huvansko sirini. Čekaj malo. Da. Keške valde ne sirini. Drugo imaš ili internacionalno? A, vidio tu beše germansko. Kače i germansko vino. Od sekvide internacionalno. Ali, ma daj ima.
Max Megaways, gusto. Šnajsi, eks. Če da počnem da te spiram po brzu ostalim filmom. Ili ga daš, ili utjevim da spim. Daj. Jubre kurorte, forgeta. Ajde, Mari, daj jedin bonus i dohodim da spim. Čete divna cena 20 i kod kada je. Ajde daj dam od pred ne. Poput pred, njama. Мисля, това ще ще хвани валетата, ако беше дава попут пред. Айде да е валета, десятки. А отиваме на Максбет и лягаме да спим. А, шанс за бонус имаме. Да върнем, че само три бях тук. А сега ще хвана те мелби. Вижте са малко мелби ти бе. И още една каскада и бяхме в бонус. Така си мислих празни. Ей, манички. Кот, къде е става работата? Пържени картофи, мържени картофи и до там. Почти 5x. Оп, дай нещо, дайте бургери, бургери там, бе. Добре, живи сме в 420 от десятките. Девятки до края 210. Давай, заиграй се. Нище. Нище да ми играй малко казачок. Остана на паклята, омегавай се или блокира. Тя играта блокира. Аз викам, ще дам Макс Мегавейс. Да, бе, да. Ще видим ли бонус, мамо ме? Густо. До края ли бяха, бе? Много бързо ги спрях. После ще го видя на видеото. Две сме вкарали до сега, имаме две. Оп. Шанс за бонус. Асо отпред. Бонус някъде. Добре, насът. Виж колко място има се. Бонус. Ай, сте глупости у мен. Викам дали го. Айде да ги те хамбургери сега.
набързо. И да отивам да спа. Колко не е записано? Пак са на един час. Ali ima da jedin bonus, ma. Bonus, bonus. Pičo još je natisna pauzite, da nova na bonus. Če nova dolgo video še stani. Eto go, batko, eh, ponakni go. Sama go dadi. Smisel, tri gi dadi. Aha. Posledat će napravim jedin krc. A, vas nič ne natisnu, tja sama si go otvori. A, tja prvo go otvori. Няма нещо, 7-4. И какво там, девятки, десятки, какво ги направи? Махна ли ги, какво ги направи? Дама отпред. Вале отпред. Дама отпред. Да е тази дама, ма. Аз пуснах ли, бе? А, работите. А са отпред. Вале на втора, а са отпред, поп на втора. Хиляда глупости можеш да ядеш и нищо не даде. Мистериозни символи, примерно. Повечко. От край до край. Хот-дог. Дох-хок. Даде го дох-хок. Тя го даде, ама много сало пъти. Ай, напърема 2000 и свърша филма. 0-0 сме. И дотим да спим. Десятка отпред, девятка на трета. Не е празен. Шанс за бонус пак. Шанс за бонус продължаваме. Поп отпред. Нищо. Нищо. Другите хамбургер трябваше да дадеш. Златници. Бонус хамбургер. Не то. Вот нещо. Много е важно вале на трета. Айде да е. Апа.
Bare kako bi se prespao, nije istina. Opa. Ajde. Сти nakon do Rimini не видях ми папата. Ай, си съм се прозял, да. Ето, искам ми пауза, за да не хвана още един. Ще пусна автомат и отивам да пуша. 23 часа. Ха-ха. Камбаната бие. Но умрел. От туде бутнама два пъти, 7-800, да, някакви мини биковинчета, някакви там. Горе-долу, горе-долу, аз съм си работа. Ай да му се върна с бонус. Събе. Фанахме го обаче на такова, на каскади. Сега се наумих нещо да правя. Няма да казвам кога. Само, че това развали идеята ми, няма нищо. Аз мога така да го направя. Трябваше още едно надолу. Или чакай. Исках да направя нещо. Исках да направя долания мостикат и пластиката, обаче не успях, няма нищо. Обаче много хубаво ги хванах. 10 по мултиплеер 7. Али, давай се. Сестро, ай, че ми се спи. Ти си се. Али да, али да. От една-две синозита ме побърква. Аз ме бяха оперирали преди една-две години. Ама нищо не стана. Ама неща втори път се оперирам, че това е ужасно. А, Макс Мегавес, айди. Айде, душицо. И кого даде? Нищо не даде. Оп, чакай малко. А, добре. Разписа. Дай още. Ух, густо! Давай още! Давай още, не се спирай! И още може! Идеално си! Айде! И ми печели с сесия, мога да лягам да спа. И последна врътка. Празна. Идеално. Идеално съм, идеално. На никой няма да кажа. Да приема 8-7, можеш ли? 8 или 7500, което си избереш. По-добре 8. А, още един бонус можеш да дадеш, ако искаш. Ако искаш още един бонус, можеш да дадеш да една дама отпред мен. Исках пластиката на ония Адолфчо да направя, ама не можах, няма нищо. Някой друг път ще направя. Ох, и десятки дати. Добре, направим 8 поне. Айде, пичуй, до 8 играем.
Може още един бонус да дадеш, ако искаш. Няма да се разсърда. Чай да изпуши още една цигара. Че това нещо се заигра. Да бутна на 10? Не, няма да я бутна на 10. Тя тук се заигра. Няма смисъл. Закривим ги. Това е код къде. Дай каскада за бонус да е. Ходок, поп, нямаш. Ни ходоци, ни попове. Аз пуснах ли бъде? Работите ли сме? Работи, един час го направихме. Нещо до край. Нямаш. Чай само да не подминал съм. Ари магарите. Малко става кой откъде. Язинка бях Борисус от, Изинка гледа от тука, айде живи и здрави кой откъде. А чакай, има още една вратка. И още една ще имаме. И заиграй се за бонус, да. Едно ще ги въртим три пъти. Един. Или празни ли ще ги ядеш? Оп, за малко бонус. Хубаво, три празни на шерки, да. Хайде, язника бях близо, слот, изника гледал тук. Хайде, живи, здрави, чо-чо. Кот къде е?